Рекорден брой излекувани, но и починали за денонощието. Кой се грижи за пациентите на личните лекари, жертви на COVID? С какви мерки Европа отново ще се опита да овладее заразата и какви са плановете за вакциниране срещу коронавирус? Доналд Тръмп даде ход на процедурата по предаване на властта на новоизбрания стопанин на Белия дом Джо Байден. Здравейте с обедните новини по света и у нас. 3146 са новите случаи на коронавирус в страната. От направените 7244 PCR теста положителни са 43% от изследваните. Общо 6270 пациенти остават в болница. Броят на излекуваните е рекордно висок. Над 1700 души са преборили COVID. И починалите обаче са повече. Почти 200 души са добавени в печалната статистика за денонощието. Четирима лични лекари от Пловдивска област загубиха битката с COVID-19, а пациентите им сега остават без медицинска грижа. Ситуацията поставя много въпроси, които не са нормативно уредени. Какво трябва да направят хората, загубили своите семейни лекари, разказват колегите от Пловдив. Хиляди са пациентите, които ще трябва да сменят личния си лекар в подобна ситуация. Трагична е ситуацията, съболезнования за близките на починалите. Пациентите също страдат, тъй като те първа трябва да сменят лекаря, при който са били дълги години, който единствено познава добре състоянието им. Често хората случайно разбират, че са останали без личен лекар. Повечето от тях не знаят как да постъпят. Георги пътува от село, за да си направи кръвни изследвания. Тази сутрин научава от лаборантите, че семейната лекарка, доктор Людмила Милчелиева, е починала. Ти май нямаш лекарка. Тя починала. И това беше. Шевара да траса да видим. Имаше една друга, дето е заместваше, ама Даскалова, трябва да питам нея. Доктор Даскалова обаче не може автоматично да поеме пациентите на своята колежка. Оставила е съобщение да я търсят едва след 15 декември. Случва с доктор Милчелиева и има най-лекар, който обаче трябва ти първо да подаде документи за регистриране на самостоятелна практика в РЕЗИ, медицински надзор, да чака административната процедура да бъде одобрен. Проблеми възникват и при издаването на болнични листове, например на карантинирани пациенти. Кой ми издава болничния лист? Практически към момента никой. Трябва да се запишете при друг лекар, който въз основа на това предписание би могъл да издаде болничен лист и да разчита на милостта на НОИ да не предявят претенции за това, че към онзи момент, в който вие сте била под карантина, не сте била негов пациент. Според официалната статистика, всеки личен лекар се грижи средно за 19 пациенти с коронавирус. Реалният им брой обаче е поне 3 пъти повече, тъй като в официалните данни не влизат антигенните тестове. До седмица ще заработи COVID сектор и в онкоболницата в Благоевград. В специализираното лечебно заведение ще бъдат разкрити 7 легла, които са предвидени за пациенти с онкологични заболявания, заразени и с коронавирус. Работата по изграждането на новия COVID сектор е на финала. Леглата са осигурени. Очаква се утре фирма да свърже кислородната инсталация, да се поставят монитори и да се дооформи документацията с регионалната здравна инспекция. Това е специално обособеният отделен вход за COVID сектора в онкоболницата. Пациентите ще бъдат настанявани в този участък, а целият този сектор ще бъде специално изолиран. Мерките за безопасност в лечебното заведение са засилени. На всеки пациент, който влиза в лечебното заведение, се прави бърз антигенен тест, кратка епидемиологична анамнеза и ако има проблем, го насочваме за PCR и за лечение. Сега ще имаме възможност тук в този сектор да поемем всички тези неща. Настроенията сред медицинския персонал в онкоболницата са различни. Има хора, които подкрепят идеята, са готови да се включат, има хора, които са склонни повече да търсят друга истина. В крайна сметка това е разпореждане на министъра, което ние трябва да изпълним и да се включим в системата за лечение на COVID-а. Тъй като в лечебното заведение няма пулмолог или инфекционист, управителят на онкоболницата се е свързал с специалисти в града, които да помагат в новото COVID-отделение.
На този етап няма опасност учебната година да бъде обявена за нулева, дори и да премине изцяло в дистанционна форма за всички ученици. Това каза в денят започва доктор Юлиян Петров от Синдикат Образование. Около 2% са учителите заболели от COVID в страната и около 250 училища са в електронна среда към момента по неговите данни. Как приемат идеята за новите противоепидемични мерки учителите, децата и родителите? Вижте в репортажа. Ако бъдат приети новите мерки за безопасност, това са последните часове в клас на учениците за 2020 година. Точно след 3 минути тук ще започне часа на първи В клас в 119-то училище. Виждате, малчуганите трябва да са около 24 в клас, тук са само около 13. Всеки ден все по-малко деца идват в клас, признават учителите. Една част от родителите сами са взели решение децата им да учат от вкъщи като мярка за безопасност. Притеснение, разбира се, има, защото за последните 4 седмици всяка една седмица карантинирам между 2 и 4 класа и то само от начален етап, което е много. И хората виждат това, опустяването на коридорите и се притесняват, защото те може да са следващите. Разбира се, че това е може да бъде проблем за много хора в домовете им, но в момента всички трябва да разбереме, че ние ще трябва да излезем от комфортната си зона. Притеснение има и дали ще бъде ефективно онлайн обучението, особено за най-малките. Учители и родители и тук се разделиха в мненията си. При малките ученици това е много трудно постижимо и трябва да има така много осезателна намеса и помощ от родителите. Нещо, което пък поставя така в много трудно отношение, дори огромна част от българските родители и от българското общество. Би ли учил вкъщи или в клас ти е по-добре? В клас ми е по-добре. Защо? Защото съм с приятели. Това, което забелязахме и при предишното дистанционно обучение, че максималната стабилност психическа на учениците е максимум 2 седмици. След което те започват да се преуморяват, започват да усещат липсата на комуникация с приятели, на това да бъдат сред хора и всичко това им се отразява на възможностите за възприятие. Ние вече преминахме през една седмица такова обучение, тъй като те бяха под карантина и се справиха се добре. С помощта на родителите, мисля, че ще се получи и сега. За големите ученици в София, които от началото на ноември учат дистанционно, стоенето вкъщи ще е най-дълго, почти 2 месеца. По думите на експертите, големият дефицит на дистанционното образование ще остане социализацията и възпитанието. Ефектът от прилагането на новите по-строги мерки ще се усети не по-рано от 2 седмици. Това заяви пулмологът Александър Симичиев в студиото на Денят започва. Според лекарите, присъственото обучение в училище е една от основните причини за бързото разпространение на COVID-19. Вече излязаха няколко публикации от различни държави, че присъственото училищно мероприятие води до съществено нарастване на скоростта на разпространение, без да увеличават заболеваемостта в училище. Те увеличават извън училищата. След около 2 седмици, след прилагане на по-строгите мерки, може да очакваме спад на заболеваемостта. Първо тя ще се усети по сигналите в бърза помощ, едва по-късно и в интензивните отделения. Параметъра смъртно ще се промени най-бавно. Не може да очакваме в рамките на следващите 10 дена да се промени смъртността от тези мерки. Тя ще почне да се променя по-късно, в рамките на около 2 седмици. Тоест, тези мерки винаги имат отложен ефект върху някои от параметрите, по които се наблюдава пандемичният процес. Най-бързо биха се променили тези неща, които са най-непосредствено свързани с новозаразяването, а това са обикновено контактите в бърза помощ. До този момент не може да се определи какъв е процентът на повторно заболелите от COVID-19 у нас, докато не се направят генетични изследвания на вируса. За лекарите единственият начин да се създаде групов имунитет е бъдещата ваксина. Ще бъде един от първите, който ще се ваксинира. Защото това ще позволи както да не се разболявам аз, така и да не ставам проводник на инфекцията за всички останали. Така че ваксинацията е единственият начин, по който устойчиво може да изградим групов имунитет и да спреме разрастването на този епидемичен процес.
Километрична колона от Тирова се е образувала на граничен пункт Кулата Промахон. Стотици камиони чакат часове наред, за да влязат в южната ни съседка. Причината – гръцките власти въведоха изискване за отрицателен антигенен тест за всички шофьори на тежкотоварни автомобили, които преминават в страната. Владислава Миланова е на пряката линия от граничния пункт. Здравей, Влади, каква е ситуацията при теб в момента? Здравейте! Километрична е опашката от тежкотоварни автомобили тук на гранично-пропускателен пункт Кулата Промахон. В момента тя достига над 7 км. Това е така, защото гръцките власти вчера след обяд въведоха и задължителен бърз тест за шофьорите на тирове, който отнема средно по 20-30 минути, за да излезе резултатът. И така, за час през границата преминават не повече от 5 тира. През нощта гръцките власти са осигурили и прозорец от 23 до 6 часа сутринта, през който тестове не са правени. Молбата на шофьорите е към дипломатите ни от Външното министерство да се свържат с гръцките си колеги, за да може да бъде облекчен режимът на пропускане на границата за тежкотоварните автомобили. За леките автомобили и автобуси остават досегашните изисквания за отрицателен PCR тест, направен не по-малко от 72 часа преди пътуването, QR код, както и бърз тест, който да бъде направен тук на границата. Владислава Миланова, благодаря ти, Владислава Миланова, наживо за ситуацията на Кулата Промахон. Рекорден брой жертви на COVID-19 в Русия от началото на пандемията и най-нисък брой новозаразени от месец насам във Франция. Въпреки усилията на властите, пандемичната ситуация остава сложна. В много държави се обявяват планове за вакцинация и нови ограничителни мерки. Следват подробностите. Планове за вакциниране, правилата за празнуване и пътуване по коледните празници са следващите предизвикателства пред властите по света. След Съединените щати, Великобритания, Германия, днес Испания ще обяви план за имунизация. Президентът на Франция Емануел Макрон ще обяви следващия набор от ограничения, след като на 2 декември изтича втората карантина в страната. Предполага се, че ще бъдат огласени специални мерки за празниците. Великобритания връща тристепената скала за опасност от заразата и въвежда нови мерки след изтичането на настоящите на 2 декември. Мислят са нови правила за пристигащите в страната от високо рискови райони. Те ще могат да намалят карантината си от 14 на 5 дни при отрицателен PCR тест. Италия излиза от едномесечно пълно затваряне, започнало на 26 октомври. В Португалия влиза в сила поредното извънредно положение. Отвъд океана увеличават се призивите на здравните власти, контактите и пътуванията за деня на благодарността да са минимални. Това, което молим хората, е за малко да спрат и да направят така наречената оценка на риска. Ако имате възрастни роднини с съпътстващи заболявания, които са по-податливи на сериозните последствия от инфекцията, дали наистина искате или необходимо ли да правите големи събирания? Знам, че е болезнено, защото това е толкова хубав сезон на традициите. Но знаете ли, послушайте ни, да имаме възможност пак да се събираме. Ние сме във война, това казват лекари от Небраска. Очакванията им са за нерадостни празници. Най-големият производител на латексови ръкавици в Малайзия затваря свои фабрики. Повече от 2500 служители имат положителни за COVID-19 проби. Парламентът започва да гласува държавните бюджети на второ четене. Броени минути преди началото на извънредното заседание беше свикана и бюджетна комисия. Защо сега ще научим от репортера ни Цветелина Катанска. Добър ден! Добър ден! Депутатите решиха да оттеглят своето предложение само седмица, след като беше прието, а именно промяна в закона за потребителските кредити, с която се въвежда таван на неустойките на бързите кредити. Според потребителски организации и националния омбудсман, обаче това може да бъде във вреда на потребителите, затова и управляващите от ГЕРБ оттеглят предложението си със свикването на тази спешна бюджетна комисия. След това депутатите започват и заседанието си, на което ще гласуват двата малки държавни бюджета, а именно на Държавното обществено осигуряване и на Здравната каса. Както знаете, здравният бюджет се увеличава с близо 600 милиона лева, като над 400 милиона от тях са увеличение на парите за болници. Социалният бюджет също е с рекордно високи разходи заради очакваното увеличение на пенсиите с 5% от 1 юли. Увеличава се и минималната пенсия до 300 лева, както и тавана на пенсиите до 1440 лева. Заради това увеличение, дефицитът, който се получава по бюджета и ще бъде съфинансиран от държавния бюджет, е над 6 милиарда лева. Какво каза преди да започне гласуването председателят на бюджетната комисия пред камерата на БНТ, вижте.
Става въпрос за промяната в закона за потребителския кредит, която миналата седмица Народното събрание гласува през данъчния закон и беше подкрепена. В резултат на реакцията на адвокатското съсловие преди всичко, на омбудсмана, на госпожа Майя Манолова и така условията да създаде едно обществено напрежение срещу тези текстове, ние взехме решение да ги оттеглим и да останат старите текстове в закона за потребителския кредит. И тъй като днес започва гласуването на бюджетите, какви са вашите очаквания? Да бъдат гласувани за, да бъдат приети до края на седмицата, да имаме бюджет на държавата за 2021 година. След направена поименна проверка се оказа, че има достатъчно депутати в зала, за да започне гласуването. Благодарим ти. От Народното събрание информира Цвети Катанска. И сега към новините от Съединените щати, където Доналд Тръмп даде ход на процедурата по предаване на властта на избрания за президент Джо Байден. Агенцията, която отговаря за транзитния период, е изпратила писмо до щаба на демократа, в което го уведомява за победата. С какви средства ще разполага екипът на новия президент и какви са следващите стъпки на демократите, отговорите следват. Това е писмото, с което управлението по общи въпроси на администрацията на Съединените щати уведомява щаба на Джо Байден за началото на преходния период. Той е подписан от Емили Мърфи и в него се посочва, че Байден е очевидният победител. Екипът му ще получи около 6 милиона и 300 хиляди долара, за да се гарантира плавният преход във властта. Мърфи, назначен от президента Тръмп, подчерта, че не е бил оказван натиск върху нея от страна на Белия дом и че въпреки множеството заплахи към нея и семейството й е спазила закона. Малко след това в Twitter Тръмп поръча да се направи каквото е необходимо. Нашите дела решително продължават. Продължава добрата битка и аз вярвам, че ще успеем. Въпреки това, в името на доброто на нашата страна, препоръчвам на Емили и екипа ѝ да бъде направено каквото е необходимо в съответствие с протоколите. Казал съм на моя екип да направи същото. Това се случва след като победата на кандидата на демократите беше официално обявена в щата Мичиган. Ще представим на екипа на Байден професионална, последователна и ефективна подкрепа, която отговаря на очакванията на обществеността към нашия департамент и към ангажимента ни към национална сигурност. Това се посочва в изявление на Пентагона. Пандемията и националната сигурност ще бъдат сред първите теми, които преходният екип ще обсъжда с представителите на федералната власт. Вече е ясен и част от екипа, с който Байден ще работи. Държавен секретар на Съединените щати се очаква да бъде Антони Блинкен, специален представител за климата Джон Кери, а Джанет Йелън, ако бъде одобрена, ще стане първата жена министър на финансите на Съединените щати. Китай успешно изстреля сонда към Луната. Целта на апарата Чана Е-5 е да донесе скали от нашия естествен спътник. За последен път опит да се вземат проби от лунната повърхност е имало през 1970 година. Мисията на Чана Е-5 показва ясно амбициите на Пекин към космоса, коментират специалисти. Чана Е е името на древна китайска богиня на любовта – на Луната. Роботизираната сонда, кръстена на нея, ще трябва да донесе проби от лунната повърхност, които да дадат повече информация за произхода и формирането на това астрономическо тяло. Роботизирана ръка трябва да извлече скална маса, да я трансферира до специално превозно средство, което да се скачи с орбиталния модул. След това капсула трябва да върне пробите на Земята. Очаква се това да се случи след 8 дни. Ако мисията е успешна, Китай ще стане третата след Съединените щати и Русия държава, успяла да извлече лунни проби. Собственици на хотели по родното Черноморие осигуряват безплатен топъл обяд за медиците на първа линия. В благородната инициатива се включват няколко ресторантьори от Поморие. Те приготвят храната по предварително изготвен график и я доставят лично до COVID-отделението на болницата в града. Безплатен топъл обяд получава медицинският персонал и доброволците от COVID-отделението в Поморие. Идеята е на местния хотелиер Георги Тръпков, който черпи опит от свои колеги от Велико Търново. Ресторантите приготвят тристепенно обедно меню и го доставят в лечебното заведение. Не става въпрос изобщо за много храна. Въпрос е да е топа, да е вкусно и така с душа, направено от сърце. И мисля, че оценено от лекарите, от медицинските работници, от санитарите. Георги отправя призив към своите колеги в социалните мрежи. В инициативата се включват още няколко ресторанта, както и хранителни магазини.
Както се казва, направи добро и забрави. В днешно време би трябвало всички да се обединим. Кой с каквото може, както може наистина да помогне, където има нужда. Ресторантьорите обещаха, че докато COVID отделението в болницата в Поморие работи, те ще доставят ежедневно топъл обяд на всички медици. Те са на първа линия и са трудят денонощно за хората, които са болни в болницата. Въпреки че секторът е един от най-засегнатите заради пандемията от коронавирус, все пак ресторантьорите се обединяват и показват солидарност към тези на първа линия. В Русе врати отвори традиционният коледен базар. Заради пандемията той е с наполовина по-малко павилиони. Търговците нямат големи надежди за високи обороти в кризата, а от общината гарантираха, че строго се следи за спазването на противоепидемичните мерки. На базара са разположени 12 коледни къщички и тази година е с нова локация – площадът пред операта в Русе. Павилионите са отрупани с коледни сувенири, топли шапки, ръкавици, биопродукти, а някои от тях ще са и с благотворителна мисия. През тази година коледният ансамбъл е съчетан с ледена парзалка, която дава и допълнително празнично настроение. Всичко, разбира се, е при спазване на необходимите противоепидемични мерки. За да бъде избегната опасността от струпвания, е осигурен еднопосочен режим на движение. А служители на Общинското звено за охрана ще следят за спазване на дистанция в най-натоварените часове за посещение на базара. Има си разделителната линия и мисля, че хората я спазват. Повечето са си с маски. Разстояние има. От 4 години Станимир Димитров продава коледни сувенири на базара, но не очаква голям оборот. Всяка година е по-слабо от предната. Тази година и с тази пандемия, какви са очакванията? 50% надолу. През декември стотици русенци посещаваха и коледното градче в Букурещ, където 130 къщички предлагаха вкусна храна, греяно вино и сувенири. Тази година обаче заради COVID-епидемията базарът няма да работи. За сметка на това румънската столица ще грее в коледна украса за 1 млн. 800 хиляди евро. А сега ще ви срещнем с 4 пингвина, за които разходките и с различни забележителности в американския град Чикаго са ежедневие. Запознайте се, това са Изи, Дарвин, Томбо и Шарлот. Домът им е местен аквариум, а днес персоналът, който се грижи за тях, е избрал за посещение стадиона на местния отбор по футбол. Черно-белите любопитковци видяха съблекалните на отборите и се порадваха на зелената трева на терена. Основната цел на тези разходки е забавление, а както хората, така и пингвините се оказва, че не обичат дните им да са еднакви. Остана да разберем и какво време ни очаква в близките дни. В студиото вече Ева Кикерезова. Здравей! Добър ден! Два са акцентите. Слънчево време и затопляне в планините и мъгли в равнинните части от страната. Причината – обширен антициклон, който ще определя времето не само у нас, но и в по-голямата част от Европа. До кога ще бъдем под негово влияние? След малко в прогнозата. Благодарим ти, Ева. Ще очакваме подробностите. Преди това обаче една тъжна вест. Напусна ни светилото на българската кардиология. Професор Александър Чирков. Той е починал внезапно с нощи в хотел във Варна на 82 години. Намерен е от свой приятел без дихателна дейност. Веднага е подаден сигнал в спешната помощ, но пристигналите реанимационни екипи само са констатирали смъртта. Това потвърдиха за БНТ от Центъра за спешна помощ. Професор Александър Чирков прави първата у нас и на Балканите трансплантация на сърце през 1986 година. Дълги години работи в Германия, след което се завръща в България и създава и ръководи болница Света Екатерина. Голяма загуба, стореното от него добро, никога няма да бъде забравено, написа премиерът Борисов. Екипът ни изказва искрени съболезнования на близките и семейството на професор Чирков. Спокоен ден, довиждане.